Професор Минеков даде пример за няколко конкретни случая, при които са констатирани редица нарушения при реставрацията на паметници. Такъв е случая с паметника на Апостола в центъра на столицата. Такава реставрация не се състоява. Пред мен е не само нарушение на действащия закон. Тук става дума за посегателство не само върху Левски, но и върху обект, паметник с най-висока категория. По същото време е извършено сериозно нарушение и при ремонт на подземията на Националната художествена галерия, където се намира килията, в която се предполага, че е бил задържан Левски. Архитектите австрийци запазват основите на конак. Това е било унищожено не от чужденци, не от османци, а от един министър във връзка с намерението му за освояване на средства. Към прокуратурата ще бъдат изпратени сигнали и за възобновяването на лъвовете на Лъвов мост при изграждането на новото кръстовище. Имаше един елемент на технология, за мен останал незабравим. Това е почистването от оксидация на самите фигури, което беше извършено така, както се почиства палуба на ръждясал рибарски кораб. Проблеми са открити около реставрацията на паметника на царя освободител. Паметникът е демонтиран безобразно, с прерязване на крайниците на коня, посредством относно с любимия вече на българите инструмент аглошлайф. Също заради системни финансови нарушения със своя заповед днес министърът е уволнил дисциплинарно директора на Националния филмов център Жана Караиванова.